Здравейте и добре дошли обратно в моят канал. В днешното видео ще си говорим за книгите, които прочетох през 2025 година. За мое щастие поставих си 20 книги като цел в Goodreads да прочета през тази година. Обаче надвиших моята цел и прочетох 25 книги, за което съм си много щастлива вътрешно. След последните години, когато изпадах в доста reading слъмпове и всъщност четох по примерно 15 книги на година. Най-големият ми пик беше 2022, когато прочетох 50 книги. След това изпаднах в ридинг слъмпове и миналите 2 години не съм чела кой знае колко много книги за една година. Но тази година явно си намерих хубави четива, които ми бяха интересни и ми върнаха така любовта към четенето. Не, че някога съм я губила, но през миналите години просто явно не съм попадала на книги, които са за мен толкова. Така че сега за 2026 година ще си поставя може би 30 книги. Ще видим дали ще мога да постигна тази цел. Но след този рекорд, който имам сега за 2025, съм готова да поставя 30 книги за 2026 година в Goodreads като челендж. Та мисля сега вече да започваме най-накрая с моето видео. Направих също и за TikTok, така че ако имате интерес към още книжно съдържание, може да ме последвате в TikTok и в Instagram. Доста често качвам неща там, особено в TikTok. Така че сега ще ви предоставя и на вас тук в YouTube книгите, които прочетох за 2025 година. Подредила съм ги в 4 купчинки тук покрай мен. Имам чувство, че мога да забравям някоя книга, но гледах в Goodreads какво съм отбелязала като прочетени за тази година, така че извадих 25 книги. Може да има някоя, която не се сещам. Започваме директно, не знам, всъщност. Добре, ще започна с книгата, която в момента чета и всъщност следващото видео, което ще гледате след това е Read With Me видео, което всъщност не съм снимала от супер много време, но да, следващото видео ще бъде Read With Me за ето тази книжка, която чета в момента и я чета вече хора от седмица и половина-две. Може би нещо не е моето толкова много, но имам надежда до последно, че ще ми хареса повече. Това е Любов сред коледни дръвчета от Б.К. Борисън. В момента е доста популярна книга, според мен заради корицата, понеже е доста красива, имаме цвети порески отново, тъй че е доста нашумяла книга. В TikTok също казвах да, не или може би на книгите, така че може би да го направя да стане по-интересно. Книжката казах може би, поради причината, че някакси бавно ми се развива действието. Имам чувство, че се развива едно и също действие вече в продължение на 175 страници. И нищо не се случва. Буквално се едно чета един и същи сюжет за тези страници. Мисля, няма някакво развитие, което бих искала да има. Имам надежда, имам все пак още странички и искам да дочета до края на 2025 година, за да си кача и Read With Me видеото. Но за сега и казвам може би. Мисля, супер сладка коричка, има доста общо с Градина Крисмас Три на Лори Гилмор. Тук сега ще ви покажа две книги, които хора наистина толкова много заобичах тази година и съм изключително щастлива, че всъщност аз се престраших да прочета такъв тип книги и да изляза от зоната си на комфорт с тях, така че това си едно лично мое постижение за тази година. И всъщност това е автор, който ще чета и за напред, имам още негови закупени книги, които чакат да бъдат прочетени, но за сега, за 2025 прочетох 2 от този автор. Става въпрос за Дан Браун. Може би доста от вас са чели книги на Дан Браун. Не е неизвестен автор, напротив, доста известен, но аз чак сега реших да прочета негови книги. Тогава ще ви покажа Шестото клеймо и Шифърът на Леонардо. И за двете книжки имам ревюта тук в TikTok, ако имате интерес да чуете по-дълго изказване за тях, може да ми погледнете ревютата. Започнах с Шестото клеймо, първо да кажа и двете имат абсолютно да от мен, смисъл препоръчвам ви наистина да прочетете някоя книга на Дан Браун, може да започнете с някои от тези две, понеже сега ще ги разкажа накратко. Шестото клеймо беше първата книга, която прочетох на Дан Браун и исках да я прочета, защото знаех, че действието се развива в Рим. На мен Италия, не мога да ви опиша аз каква любов изпитвам към Италия. Това е една държава, която, не знам, влязла ми е под кожата и имам чувство, че нищо не може да ми замени любовта към Италия. Не мога да ви опиша наистина каква любов изпитвам към тази държава. Особено Рим. На Рим наистина имам някаква свързаност с този град. Така го усещам. Толкова съм влюбена в Рим. И Шестото клеймо се развива в Рим. И всъщност това ми беше мотивацията да прочета тази книга и всъщност то се оказа много повече от Рим. Просто толкова много загадки, мистерии, тайни шифъри има в тази книга, така че не е само Рим, но е изпълнена с толкова много мистерия, с
моменти, в които вие ще се чудите как така всичко е възможно. И между другото, всичките места, които са описани в тази книга, са абсолютно реални. Това е хубавото на Дан Браун. Местата, които той включва в неговите книги, са абсолютно реални. Някои от случките, които също описва, са реални. Шифърът на Леонардо също, това си е класика. Смисъл, дори да не сте чели книга на Дан Браун, няма как според мен да не сте чували за Шифърът на Леонардо. Тук всичко се развива в Париж, в Лувъра, разказва се за тайните кодове, примерно на картината Мона Лиза, за тайната вечеря и всичко отново е реално. Всичко, което той описва, е абсолютно реално. И аз разбрах толкова много неща, примерно за тайната вечеря, всичките неща по тази картина, които са били митове, примерно, и само съм ги чувала някъде. Той Дан Браун ги описва толкова подробно и всъщност буквално аз разбрах толкова много нови неща за тези картини. Наистина уникални книги. Препоръчвам ги с две ръце и си ги вкарайте в списъка с 2026 година, ако вече не сте го направили. Ще покажа 3 книжки от един и същ автор. Така, започваме с Стефани Гарбър, разбира се. Така, Каравал и Легендата. Тази година ги препрочетох. Четох ги за първи път през 2021 година, плюс финал, третата книга от поредицата, обаче тази година явно не съм стигнала до нея и не съм я препрочела. Затова препрочетох само първите 2 книги. Имат абсолютно да от мен. Реших да ги препрочета, защото отново съм си доста привързана към тази поредица. Исках да се върна към сюжета, към героите и затова ги препрочетох. И според мен тези книги вече не са толкова нашумели. Хайпа им беше преди години, точно когато аз ги четох през 2021 година и няма как да не сте запознати според мен за сюжета, няма как да не сте чували за Каравал и за Стефани Гарбър, така че няма какво толкова да се обяснявам, но имат абсолютно да от мен и ги препоръчвам, ако не сте ги чели. Това е новелата Спектакъл, една вълшебна нощ в Валенда. Това е новела, коледна новела към миналата поредица, която ви показах за Каравал. Така че, ако не сте чели поредицата за Каравал, може би тази книга няма да ви е много ясно какво се случва в нея, понеже е свързана с всички герои от Каравал, но е много сладичка, особено ако искате да четете по време на празниците, нали? Аз я прочетох лятото. Лятото, когато навънка беше 40 градуса, аз исках да се охладя с нея. И реално беше приятно, в смисъл. Сега ще ми е доста по-голям вайб, ако я бях чела по време на Коледа, но нищо. Така че да, доста сладка коледна книжка. Сега ви показвам една книга, която всъщност мисля, че беше втората книга или първата, която прочетох за 2025 година. Това е Пепелищата и Прокълнатият крал, втората книга от поредицата на Криса Бродман за Земята и Крилете на нощта, ако не се лъжа. Така, на тази книга казвам може би, всъщност на Спектакъл казвам да, забравих да ви кажа. На тази книга казвам може би и също и на Змията дадох преди времето миналата година, може би. И това не е точно моят тип фентази, който обичам да чета. В смисъл, знам, поредицата е много хвалена, всички доста харесват Криса Бродман, обаче на мен лично може би не е моят автор. Прочетох 2 тулупа, погледнете, в смисъл, тия книги са феноменално огромни, така че, щом съм ги прочела, е имало причина да ги прочета, нали? Но казвам, може би, просто не се привързвах толкова много към историята. Но със сигурност книгите не са лоши, щом са толкова дълги, епично фентази, има причина да е толкова дълга книгата, но просто може би не е моята книга. Продължавам отново с Стефани Гарбър, няма как да пропусна тези 3 прекрасни книжки. Това, хора, може би вече сещате, е поредицата за Имало някога едно разбито сърце. Смело мога да кажа, че това е поредицата, която може би ми е любима за 2025 година. Толкова много емоции изпитах докато чета тази поредица и ако се чудите не дали да четете, силно ви я препоръчвам, няма да съжалявате. Казвам да, очевидно, на цялата поредица. И за мое щастие успях да я намеря с цветни порезки. Взех я от Чарли Уайлд на Коледният панаир 2024 година в НТК, когато беше. И тези книги буквално ги изядох може би за месец. Месец и половина, в смисъл 3-те книжки. Много бързо ги прочетох. Глициния от Адалин Грейс, третата книга от Беладона. Тя излезе тази година, чаках я от много време, от миналата, когато прочетах още Фоксглав. На тази книга казвам също да, аз отново имам доста силна привързаност към Беладона и към героите в поредицата, така че с нетърпение си чаках книгата да излезе. Имам отново ревю в YouTube за книгата, ако имате интерес да гледате, така че да, със сигурност да. Разбира се, няма как да минем без Лори Гилмор и за момента излязата трилогия от нейната поредица за Dream Harbor, Кафене Pumpkin Spice. Абсолютно да, това ми е една наистина много любима книга. Много се привързах към Джини Логан. Много сладка книжка, знам колко хейти изядоха тези книги, но аз си ги харесвам, обичам понякога да чета блудкави романтики, така че според мен всеки има нужда от блудкава романтика
понякога. Книжарница Cinnamon Bun, втората книга от поредицата за Dream Harbor. На нея казвам, може би, не защото книгата е лоша, просто не харесах толкова много главните герои, Ноа и Хейзъл. Но книжката не е лоша, просто другите две са ми по-любими. И третата, разбира се, Градина Christmas Street, последната, която Сиела издадоха. Да, много я заобичах. Нея подреждам на второ място. Кафенето Pumpkin Spice ми на първо и книжарница Cinnamon Bun ми е на трето място. Делката на розата от Orange и Саша Пейтън Смит е авторът. Толкова прекрасно фентази, толкова много ми напомни на избор от Кира Кас. Ако не се лъжи, за нея имам също ревю в YouTube и в TikTok, навсякъде говоря за повечето книги, които ви показвам в това видео. Да, нямам търпение Orange да издаде втората книга. И се надявам да е скоро, просто надявам да бъде скоро. Следващата дебела книжка, която ще ви покажа, е на Касандра Клер, Ловецът на мечове. Ако ме следвате от много време, не знам, в TikTok преди 5 години, когато започнах там каналът ми, нон-стоп говорих за Касандра Клер и с времето също и в YouTube също имам едно цяло видео посветено на Касандра Клер. Аз съм влюбена в историите, които пише Касандра Клер. Това ми е, може би, най-любимият автор. И всичките книги, които съм прочела нейни, те са над 20 общо, са свързани с историята за ловците на сенки. Ако сте чели книги на Касандра Клер, може би поне сте чували за ловците на сенки. Това е всичко е свързано с Касандра Клер в случая. Това е първата книга, излезе тази година. Първата книга на Касандра Клер, която не е свързана с ловците на сенки, не се върти около един изграден свят, няма нищо общо с всичките герои, които бяха в предишните и 20 книги, нали? Тази книга ще кажа не. И за мен това е супер тъжно, понеже наистина не мога да ви опиша каква любов изпитвам към Касандра Клер и към книгите, но трябва да дам не на тази, понеже не се привързах към героите. Прекалено сложно ми беше да навляза в този нов свят. Нямаше нищо общо с предишните поредици, за което, нали, това е идеята. Следващата книжка, която ви показвам, е Крила от звездна светлина на Алисън Тафт. На тази книжка казвам може би, понеже може сами да се досетите, малко по-детска е, тъй като се разказва за Тинкърбел, то всъщност мисля, че даже е продължение на Тинкърбел, в този свят е историята, но просто усетих по-детска, няма лошо, но нали, може би казвам. Наследникът от Яница Михайлова и Денислав Димчев, те ми изпратиха, за което много благодаря. Тази книжка също казвам може би, поради причината, че в началото много ми хареса. Наистина не очаквах толкова много да ми допадне в началото. Имаше мистерия, имаше чудене какво ще се случи. Много ми хареса това мистериозно чувство в началото на книгата. Обаче след средата до към края ми стана малко по-скучна, понеже вече започнаха да се появяват някакви чудовища. Може би доста съм се начела на такъв тип сюжети и исках да продължи точно това мистериозното от началото на книгата. Наистина ли излиза с него от Софи Казан. С тази книга, хора, абсолютно да и казвам, докара толкова много мечти в мен и много я заобичах и нея, толкова сладка романтика. По принцип тази година, честно казвам, не съм чела много романтики и това е една от малкото книги, които прочетох като романтични. Сгрешената булка от Катарина Маура. На нея казвам може би, защото просто имам проблем с любовните триъгълници, когато са в романтични книги, когато са в фентази книги. Не, но когато са в романтични, да. И това е единствената причина, поради която аз си казвам може би. Знам, че книгата е харесвана, има защо, но аз просто не си падам по любовни триъгълници. Това е причината да кажа може би. Агата Кристи, те бяха 10 и Убийство в Ориент Експрес. Може би сте ги чели, аз просто тази година за първи път реших да прочета книги на Агата Кристи. Не са нови, напротив, доста даже са популярни, но аз чак сега реших да се захвана с някакви криминалета. На те бяха 10, казвам абсолютно да, много ми хареса като първа книга, която прочетох на Агата Кристи, наистина бях доста очарована и ме държа в напрежение до последно. А пък Убийство в Ориент Експрес, на нея казвам може би, просто не ми хареса толкова много сюжета. Това е смисъл, за сравнение с те бяха 10. Не ми беше толкова интересно, но разбира се няма нищо лошо, това си е само мое мнение. Следващите две книжки са от Лоран Робъртс, разбира се Безсилна, която започнах 24 декември и я завърших началото на януари тази година, и Безстрашна. Да, разбира се, третата книга също съм се купила, чака да бъде прочетена. Продължаваме нататък с Енциклопедия на феите от Емили Уайлд. Това е единствената книжка, която не харесах по абсолютно никакъв начин, хора, тази година. Съжалявам, че го казвам, просто имах много надежди поради корицата. Погледнете, в смисъл, тази корица е много хубава, разбира се, и цветните порезки. Всичко в тази книжка крещи кокетност.
обаче сюжета просто толкова много ме измъчи, разбирате ли, толкова много ме измъчи. Опитах се, дори не я дочетох, така че от мен има не. И всъщност това са всички книги, които съм прочела за тази година. Мислих, че има още, но явно са това. Може и вие да ми споделите в коментарите кои са вашите любими книги за тази година. Ще ми е интересно да разбера. Ще се видим скоро. Следващото видео, което ви казах, че ще кача, ще бъде Read With Me за любов сред коледни дръвчета, така че ако имате интерес, може да се абонирате за канала ми, за да следите за видеото. Пожелавам ви весело посрещане на новата година и до скоро! Чао!